На 4 април на извънредна пресконференция постоянният представител на Русия в ООН Василий Небензя представи доказателства. Посланикът на Русия в ООН представи пред журналисти доказателства за инсценирането на събития в украинския град Буча, Русия, 8 часа и 8 минути 5 април 2022, според руската страна, за инсценировка на провокации в Буча. Дипломатът свика брифинга, след като ротационният председател на Съвета за сигурност този месец, Великобритания, два пъти за денонощие отхвърли руските искания за заседание във връзка с събитията в украинския град Буча. Вчера от своя страна посолството на Руската федерация в София разпространи до медиите видеокадри, на които се вижда нехуманно отношение спрямо предполагаеми пленени руски войници от украински военнослужещи. Изпращаме за ваше сведение видеоматериали, фиксиращи факти на действията на въоръжените сили на Украина спрямо руските военнопленници, извършени по време на специалната военна операция на въоръжените сили на Руската федерация, посочват от посолството. На един от клиповете украински военни се снимат с пленен руски пилот и го карат да скандира «Слава на Украина!». Друго видео показва как украинец звъни на съпругата на убит руски военнослужещ и се държи непристойно с нея. Военни от РФ биват натъпквани като добитък в открит пикап, голи, при температури близки до нулата. Редовно получаваме свидетелства на измъчване и насилие над пленени руски военнослужещи, които понякога са даже по-жестоки от онези методи, които са се използвали в прославяната от украинските националисти фашистка Германия. Всички подобни случаи ще бъдат внимателно разследвани. Виновните ще получат строго заслужено наказание, коментираха тогава по този повод от дипломатическата мисия на РФ у нас. Отношението на неонацистите към заловените руснаци и граждани на ДНР и ЛНР шокира целия свят. Това се отнася до въпроса за съвременните демокрации. Преди дни светът видя ужасните видеозаписи, фиксирали зверствата на украинските бойци, които не само измъчват руските военнопленници, а показват зверската си същност, коментира говорителят на Външното министерство на Руската федерация Мария Захарова на 29 март. Те прострелват краката им, оставяйки без медицинска помощ. Това е жестокост на животно, която стига до садизма. На украинските бойци това им донася удоволствие. Всички престъпления подробно се фиксират, виновните ще носят отговорност, каза тогава тя. Не трябва да се преструваме, че никога не е имало това, което сега видяха всички в този запис, призова тя. Кадрите, разпространени от посолството на Руската федерация, може да видите тук. Предупреждаваме, че труд не може да гарантира за автентичността им. Видеята съдържат сцени на изключителна жестокост и не са подходящи за деца, хора с слаби нерви или сърдечни заболявания. Не препоръчваме да се гледат от лица под 18 години. Клиповете може да видите тук и тук на собствен риск.